Много духове ли има тук? Кома, дай ни знак, че с някои от тези орди. Ние с някой, който е бил на мястото ли разговаряме? Гледай. Това е брутално просто. Много деца, жени или бебета са избити? Най-вероятно. Искаш да спрем да задавам въпрос? Край. Здравейте, машинки! Аз съм Стефан от Мбъстърс и заедно с моите приятели Дани и Даката продължаваме с търсенето на паранормално мистериозния нощи и сезон 3. Това видео обаче ще е изключително интересно и различно, тъй като, както може да видите, имаме нов член и това е Гери. Наскоро направихме един giveaway и спечелилият ще има възможността цяла нощ да търси с нас паранормални явления. И тя ще е този човек. И къде се намираме, Дака? В Батак! Тук са се случили най-кървите събития в нашата страна, а дали бронят духовете на баташкото тукане, ще разберем, може би, тази вечер. Преди да продължим напред, искаме да ви изненадаме с малко кадри от първият епизод от Мистериозни нощи, сезон 4. В него ще видите изцяло нови паранормални уреди, които никой до момента не притежава в България, както и изцяло различни, динамични паранормални видеа. Разследването започна ударно. За първи път имахме толкова агресивен контакт с навързани отговори и физическа намеса. До момента не сме ставали свидетели на подобна паранормална активност. Този епизод ще е най-различният и страховит до момента в канала. А вярвайте, това е само началото. Оле, ето виж три тракинга. Глико са. Пускайте уредите. Виж ли го? Бутна. Ти ги бутна уреда? Надали има някой от вас, който да не е чувал за баташкото клане. Затова и няма да ви разказвам детайли относно него. Ние се намираме точно в Батак и смятаме да видим дали има нещо паранормално тук, тъй като спрямо събитията би трябвало да има. Батак е от тези български градове изпълнен с огромна история. Ако идвате тук, може да посетите и Широка поляна и Голям беглик. Също така, Батак се намира в източните Родопи и е на около 150 км от София. Избиването на 5000 души в Батак е едно от най-кървавите събития в цяла България. Все още може да се усети ужасяващата енергия в църквата Света Неделя. Клането е извършено от башибозуците, главно от помаци от съседните села. Под прякото командване на Ахмед Ага в Барунтлията. Клането продължава от 1 до 5 май, а Ахмед получава отличие и повишение от султан. След отурчването на Чипино през 1657 година, Батак е обграден от мухамедански села и единствен той остава като островче на християнската вяра. В църквата Света Неделя християнската религия е била проповядвана на черковнославянски език, за разлика от другите градове, където духовниците отслужвали на гръцки език. Това било привилегия, която турските власти не можели да позволят на българите в Батак. Те били обаче дълго в неведение заради разположението на Батак, високо горе в планината. Ролята на Батак в априлското въстание е да дава провизии на въстанниците, да пречи на важни пътища, които използват турците относно техните провизии откъдето да взимат, и също така чурбаджиите тук са се опитвали да спасят хората, като предават оръжията си на Ахмед. Той дава клетва, че няма да пипа никой, но в крайна сметка започва да убива, след като са му предадени оръжията, всички деца, жени и мъже, общо взето абсолютно всички жители на Батак. Всичко започва от Богдановата къща. На 2 май тези, които са се криели вътре, повярвали на Ахмед и му предали оръжията си, след което той избива над 200 души, мъже, жени и деца. И всеки, който се опитал да избяга по улиците, също е бил убит. Настъпва масово клане и също така се получават и купчина от трупове, който може бяга и се спасява, а останалите намират своята смърт. Най-лошите неща се случват с църквата Света Неделя, където 3 дена подред хората са сгушени вътре и затворени,
А турците не спират също така да ги обстрелват отново 3 дена. Някои от тях чакат своята смърт в двора на църквата. На сутринта на 3 май Баши Базукът успява да влезе в двора на църквата. Първоначално пуска кошер с чили и запалена слама с газ. И следствие на това много хора вътре умират заради недостиг на кислород. Някои от нападателите се опитват да влезнат в църквата чрез покрива, но не успяват. Вътре нямало вода и майките се опитвали да накарат техните дечица да пият от кръвта на избитите. Накрая пък започва да търсят и подпочвени води. Оцелелите българки от църквата решават да излезнат и да молят за милост. Ахмет обаче не ги пощадява и дори нарежда да убият децата им. Тези, които приемат исляма, само те се спасяват. Машини часът е 10.47. Ние сме на център на Батак, където е много оживено. До мен виждате и друг човек, който днес ще снима с нас. Това е Йордан номер 2, Даката 2, приятел на Даката. И решихме в този епизод, заедно с момичета, които спечелиха гивое нашите гери, да присъстваме всички и да видим дали има нещо паранормално тук. Като Гери ще има честа да държи емофото, познато на всички ви вас. Включили сме го. Така че сега ще видите и това, което правим, че си е напълно реално и по никакъв начин не манипулираме нищо. Да захващаме, тук сме много експедитивни, тъй като църквата, която искаме да я разследваме на центъра. А вярвайте ни, всички тук знаят колко ни беше трудно да заснемем някои неща през деня, тъй като е просто много народ. Да действаме. Дака, ти си знаеш какво да действаш. Дака, ти с какъв орец е? Дака, две ли казвам или Дака едно? Ами той е по-големия, трябва да е едно. Да, е себе само. Тобанко е едно. Ема фото е спокойно. Да. Тя Гери, ако свет нещо ще каже. А, определено, ако свет нещо, да, ще... Да, тя ще реагира веднага. Дали ще ви сечем нещо? Как за святка, брат? Дано да не напраска, че само пала стана дъжд. Не, не, не. Добре, да, тук чуваме и някакви фенове. Да. А, кученци. Кученца, да не го изплашам. Да, да, аз точно това ти казах. Чарли! Съжалявам за кучето, това е стресна. Това е една от основните ни локации, този епизод. Църквата, на която е станала огромната трагедия. Да, има ли нещо? То по-скоро няма, Адаш, на тетка ще ти викам да не върна. Не, нищо не учи. Добре. А, няма фигурки, или? Не. Показват се тук някакви работи. То трябва да ти излезе с тики фигурка. Не ли? Да. Да, да. Сега на живо не си виждал такава. Аз съм ще си. Не знам като трябва да давай. Тук трябва да сме доста бързи и експедитивни, че много тим. Така. Така. Нищо не се, че няма. Камерката снима? Тя снима. Но, да не забравяме, че тук е само началото, така че нощта, колкото повече напредва, ще е по-интересно. Нали, Дак? Абсолютно. Тебе ще пускаме ли само на гробиш? Не, ти си с Гери, извинявай. Давай, давай. Добре, този път Даката няма да е сам. Това не свети, добре. Оречето как е? Спокойно. Спокойно се още, не сме така около. Чакай, аз е така ще мина да снимам. Така от пререш, защото... Викам, че тук може да направим един сцена, защото е по... По-тихо. По-тихичко и спокойно. Просто не съм много хора, но пък вече е 11 часа и продължава да има още хора. Луната виж кога е готина. Да. Благодаря много и на Гери, че дойде с нас, тъй като... За първи път правим такова нещо с такъв тип giveaway и се надяваме на нея да ви хареса. Супер! За другия giveaway ще се опитаме локацията да е от тези, които ние си посещаваме, не толкова пълно с хора. Може би, че в самата църква не може да влезем. Но, такова е положението. Не, не, кръспите не е хубаво да ходи. Ако искаш, идем.
Не. Няма, даже действаме го на ляво, да. Свидетел, че няма нищо. Почва леко. Снимаш това? Да, снимам. Снимай, аз. Обяснявам на Гери, че уредът не един път ни се получава по-скоро МФ-то, да няма никаква активност и просто после като почнем сеанс или тъй като има много, ако има много хора, няма такава активност и като почна да се прибират и се усъмотим, всички цялата нашата група, макар в момента да са много хора, нещата ще определено задробеят. Ние взедахме на лицата, най-вероятно ще има активност. Ако искате, надолу да ходим още да обикаляме, ама имаш една друга улица. Нагоре може да се качим. А, тук нагоре. Нагоре, ама там палим колите. Да. Там сме с колите. Тук просто обикаляме, после може да минем на улица, където по-спокойно. Дано. Те може да дават. Сядка са, обаче. Седем, а? Да. Всичките ни палци да ни вали. Супер, че само това ни липсва. На ръцете, на краката. Стискай навсякъде. Добре. Където седиш. Дали ще мога да радим? А? Нищо. Да, ще има ли нещо на камера? Няма, брат. Нищо не се вижда. Няма ли нещо? Няма. Фигурка няма се оставя. Ние тук сме малко на... Ние сме малко така на оживено място и... Доста сме оживено. Да. Като снимахме в Пукли, между другото в Англия, беше доста по-спокойно. Тук е много живот, много нещо. Ма там пък се качваха пияни англичаните. Сигурно свечи така. Само свечи така. Снимам си. Не, аз снимам. Да ви довърши историята, която от деве започнах. Краят на планетата завършва на дървеният мост. Ахмед събира всички оцелели и решава отново да направи едно кръвово клане, избивайки всички до крак. Турските власти решават да се отърват от всички тела и ги запалват, като накрая се опитват да запалят и църквата Света Неделя, но без успех. Колкото и да са се опитвали, не са могли. Затова и до днес тя ни кара да си спомним за онези тежки времена. Известни американски журналисти, както и руснаци, са описвали по това време случката тук, която е огромна трагедия и то с детайли, за да може всеки един читател по някакъв начин просто да я изпита. А то дали наистина може да се опише, според мен просто няма как. Уреди се тук. Да, къде е напред. Кандашите това случваме. Някъде отиваме, Дани. На къде отиваме? Да направим един сеанс. Сеанс? Да. Да, ми бъдем. Днес като се чакаме. Чакахме се с колите. Да, на това място. Mm-hmm. Значи ние сме били доста близко до център. Еми да, то малко надолу ми го даваш и после тляво. Може ли очаква такава на вода? Като тая чешмичка, дали ще има нещо? Някаква ще има. Вода. Виж как е паща, дали? Да, ето това е тя. И сега няма никой. Това ще ми да си имам под камерата. Да, ето. Няма. Здравейте. Спокойно е за сега. Да. Където бяхме от 9-то стръмния са Катерин фон гробище. Да, да, сигурно. Да, да продължаваме от към от. Спрям да следи? Да. Май не можахме да го фаним. Не, няма как да е телефон, защото ти видя колко близко трябва да. Спря да следи. Хм. А точно това се говорим преди малко. Че каквото и да има тук, може би ще е много трудно да го фаним. Кво му свети? Ами, да то свети малко. Светна за малко и спря. Да, само е така до тук, до зеленото. Може би като потвърждение. Да. Идваме, идваме. За вас. Свети ли? Да. Сега не. Аз може би е така ще вардя. Докато свети. Добре, какъв е шанс? Да не е от... Не, не може да е от телефона. Телефона трябва да е много близко. Ето, даже няма. Няма.
Да. Къде ми телефон? Аз не знам къде си. Ами няма, то не свети даже. Няма фил. Ето тук свети. Аре, шефе. А, ето тук стана пълен хаос. Даже не изобър, ето тук беше. За секунда. Ами леко уре да светна, само че ние докато извадим камера работи. Да. Да. Интересно. Тук чакам да светни обаче. Ами аз, докато почна да снимам, то спира. За момент. Точно това си говорихме, че тук не знам дали ще има изобщо някаква активност. Тук е малко. Толкова са много хора и е много оживено. Много оживено и не знам дали ще стане изобщо. Ей, сега съхна. Може би трябва да сме по... Добре. Ако има някой тук с нас, може ли да не знак, че е в този уред? Силно ме съмнява, Стан. Ето, пак стъпна. Съвсем леко. Много е оживено тук. Да, прекалено. И сега ще отидем там по уличката, където бяхме да направим един бърз метод с някои от уредите и... И най-вероятно, може да отидем, знаете ли къде ще направим? Там, където бяхме през зиния в уния улички. Може да си пробваш отново. Искаш ли да отидем някъде на по-тихо място? Тук те притеснява нещо. Според мен просто има адски много хората. Да, много прикалено оживено. Да, аз мислих по принцип там. Няма смисъл там. Ама много шум. Ема фото за игра, както виждате. Има вече не... Пак има много хора около нас. Искам да питам отново въпроса. Искаш ли да се махнем от тук и да отидем някъде на по-тихо място? Може ли да светнеш до жълтата лампа? Я покажа тоя лампочка. Тази. Трета. Не, то за малко. За малко, да. Добре, ние все пак отиваме, аз пак го приемам за да. То просветва обаче, докато не снимам. Да. Ето, засили се. Това просто се едно. Ти с две ти камери. Глед. Верно ли свет? Зарежда, да. Зарежда се. Може ли по-ясно да ни дадеш знак? Ето. Благодарим, добре. Да, това трябва да е знак. Еми, за мен е знак. Това трябва да е знак. Така че отиваме. Ами, айде. Е, виж, бягаме го помолили за живота, виж какво става. Точно тръгнахме. Точно, да. Ето как сме, точно. Точно, да. Виж как, даже виж колко ясно. Добре, благодарим ти, разбрахме. То не иска да спра обаче. Се второто. Оле, гледай как се задържа. Е, пак спят на жълтото. Може ли да задържиш на жълтото, за да сме сигурни на 100%? На жълтата лампичка. Ще искаш да отидем на мястото, на което е сравнително по-тихо от тук. Ето. Ето е. Ето и спря. Да, спря. Да. А интересното е, че виж, че преди това нямаше никаква активност. Да, ето. Ние то се чурехме. Да. Някакви теории тук развиваме. Спря, ето. Пък нощта ти е първа започва, нали така, Гери? Да. Ето, 11:10, е, така че не действаме. Не ся уреда. Пак пуща така, да. Аз сме до църквата. Точно пред църквата, да. Ако тук си починал, може ли да дадеш знак на четвъртата лампичка? Примерно до тук. Или ако имаш нещо общо с църквата. Аз между другото съм Стефан, това е Гери, пък зад камера е Дани. Здравейте. Ми едно видео за YouTube. За YouTube? Да. Мога ли да се снимам? Или вие имате нещо? Няма проблем. Не, нямам нищо да правя. Ако трябва да правя? Нищо по принцип, ама. Ох, не искам, мерси. Добре.
Юра да не спира между другото. Да. Добре, давайте да се. Юра да спре. Не. Пак станахме на тракция тук. На бабак. Ами да, каше е. На центъра. Да. Затова имах предвид, че много хора и преди ни беше много трудно. То сценария ни беше трудно да си го разкажем. Да, имаме още малко от него. Да. Оп, оп, пак. И пак започна. Да. Даже виж, значи на вълни. Виж, гледай. На вълни такова. На моменти. Да. Искам да ви кажа. Яко. Да. Пак спря. Нашите хора къде ти върна. Машини малко промяна в плана, тъй като попаднахме, както видяхте на миналия кадър, на... Много хора. Много хора просто. Много идват от цяка. Пълен батак. Какво правите? Абе, батак си е пълен батак, буквално го казвам. Може да ме извините тези, които сте от тук, но от всяка да идват просто хора. То в Пловдив не е толкова натоварено в 11.30. Та намерихме някаква уличка, къде сега няма толкова. И плана малко се промени. Искахме да направим един сеанс за църквата Света Неделя, но просто много хора, тъй като се намира на центъра, и решихме директно към гробищата. И в движение ще ви доразкажа, нали, останалите неща, които исках по-рано. И до днес хората казват, че като влезеш в църквата Света Неделя, се усеща една негативна и неприятна енергия. Но нормално, все пак, там са се случвали какви ли не неща, и то кървави. А за батак сме чували и други интересни истории, като това, че тук има самодиви, караконжуни, какви ли още не други създания нощни. Ще видим тази вечер на какво ще попаднем. Отдем имахме интересен момент, цема фото. Нали, Гери? Да, фотка. Даже преди малко пак светло. Да, на няколко пак светло. Лошото е, че... Нашите приятели пак дойдоха. Добре, малко къпваш. Гледай сега, тук свети. Да, ка снимам. Тук свети. И аз се обърни. Гледай. Да, ма ти сега с кола, аз не замахам да... Нещо върви с това. Да, и аз сега завърти да покажем как. Тук спира. Ей, тук отпреди има нещо сега. Да. Да. Биса. Тук не. Да. Нямам идея. Сега нас нещо тук има до нас. Така, я... Ти се чуя капитай нещо. Няма брат, нищо не чета. Има и нещо тук, не? И сега спря. Може не сте ли видяли някой дух? Почвам един бърз сеанс, тъй като май почне да капе. 11.54. Арен по-дълзе да се побърква. Тук на гробищата сме точно. Както ви казах, нямаше как за църквата, защото имаше много хора. Та захващаме Герия Семафото. Он двое тук, Арен по-дълзе е там. Който си пилка. Даша е с SLS камерата, Даката е с Фазма. И здравейте, първо да се представим. Аз съм Стефан, с мен са Гери. Сестра и Даката, Адаш и Дани и аз. Ако има някой с нас, може ли да не даде знак чрез, примерно, пъртът, който е черен на цвят и свети с зелена лампичка? Например, просто да ни даде знак чрез него, за да сме сигурни, че има някой с нас. Добре, може ли да спреш да даваш знак с уреда с червената лампа, ако искаш да продължим с него? Добре, благодарим. Начално искаш с уреда с червената лампа. Много духове ли има тук? Кома, дай ни знак с някои от тези уреди. Ето, да изпилка, да. Може ли да направиш нещо, чрез което да те забележим? Пилка.
Ако искаш да си ходим, може ли да дадеш знак чрез този уред? А ако искаш да останем, може ли отново да пипнеш уреда с червената лампа? Нещо няма. Там не себе сама няма нищо, не. Ти го гледаш? Нищо не се вижда. Спокойно. Долу горе. Само сензора на Ремпа да река чука. Да, тук ли се е случило най-кървото събитие в страната? Но това го приемам за да. Интересно, че има фото. А, светна. Виж, почна да свети. Да, леко май светна. Да. Добре, благодарим ти за отговора. Добре. С нас ли са духовете от баташкото клане? Дай ни знак чрез уредът, който е с зелената лампа. Може да събереш енергия, по този начин той може да светне до 2, 3, 4 или 5 лампа. Или пък дай ни знак с уреда с червената лампа. Явно искаш с него да се говори повече. Може ли по-ясен знак? Светна ли тази? Добре, ще станем ли свидетели тази вечер на нещо необяснимо? Молим те, все пак имаме и гости този път. Да ни покажеш или да ни покажете повече активност. Ние сме добронамерени, идваме с мир. В църквата ли има най-много избити хора? Мишерен по-дамутък. Да. Пря да пил. Не се бе се спокоен. Няма и фигурки. Няма. Няма нищо. Ти видял дека трябва да е. Клането от баши бъздуците ли е извършено? Искаш ли да спрем да ти задаваме въпроси и да тръгваме? Ако искаш да тръгваме, дай ни знак с някои от уредите. Аз и мълчанието го приемам за да, така че. Супер активността, да. Лекошко светна зелен. Дай ни по-ясен знак, ако искаш да си тръгваме, например, до жълтата или червената лампа. А ако искаш да останем, може да докоснеш уреда с червената лампа. Също и другия черният уред. Ако го докоснеш, промени се температурата или отново има такава електромагнитна енергия, може да разберем чрез него. Съвсем леко. Съвсем леко светно. Гърми. Не иска да тръгвам, доколкото го разбирам. Пъдено. Виж как спря рязко това. Да, да. Добре, разбираме тогава, че искаш да си тръгваме. Все пак за последно. Искаш да останем, така ли? Ако искаш да останем, дай ни пак знак с уреда с червената лампа. Докосни го. По-ясно може ли? Аз се обърках. Май иска... Смесени сигнали. Ако има някой, те може би... Повече от един дух ли разговаряме? Дай ни знак, че с някои от уредите, моля. Само с един дух ли разговаряме? Явно да. Дай знак чрез този уред.
който насочвам. Да или не? С един дух ли разговаряме? Да или не? Среден пъл. Среден пъл отговаря. Тук има ли много избити хора? Все пак аз продължавам с въпросите, тъй като последно разбрах, че искаш да продължим. Виж обаче как спря пак. Нищо, никаква активност. Както обикновено се случва, има активност и после спира всичко. И то рязко. Добре, последно питам, ако искаш да останем, дай ни знак чрез уреда с червената лампа или този черният, може да спреш на да или не, събирайки енергия, докосвайки уреда. Например, ето така. Да, така ако го докоснеш, може също да разберем. Получаването е знак на съгласие. Ако искате да вървим на някъде друго. Има фото и то е слабичко. Да. Няма фото спря, толковато и да има като активно спря. Поне аз не виждам нищо. Еми? Да. На сломите ми освен. Събирам парите. Ако има по-малко хора, може да пробваме там на църквата отзад или... Но тук има, нормално все пак да има някаква активност, все пак са избити бая хора. Местността без значение дали е около църквата или не. Нали, Дака? Да, бе. Абсолютно. Добре. Окей, okay, събираме партикещите. Тръгваме ли? Да. Айде. Часът е 1:05. Батак все едно е порукал НАТО за нас. Не знам, хората там не бяха особено дръжолюбни. Все едно ни порукалнаха един вид. Пана ни един дъжд. Чакахме. Накрая решихме да дойдем тук в началото, където е точно преди центъра. И да направим един естествен метод с нашият гост. И кучето също е с нас, между другото, ма нищо. Благодаря. Помагаме. Малкият приятел. Да, малкият приятел е с нас. Та, какво правим сега? Ремпод е там на пейката, почна леко да играе. Емафот е при мен. И Гери ще направи първият си естествен метод. Буквално слага слушалки, спиритбокс минава бързо между станциите и тя ако чуе нещо, спрямо нашите въпроси, ще видим какво ще се навържи. До сега видяхте, че има много интересни неща, много интересни кадри. Ако сте пропуснали някои от видеята, не знаете къде може да ги видите. И започваме. Гери, сложила ли слушалките? Да. А нас, в смисъл, чуваш ние, ама... Усилва, тя вече да, да не ни чува. И може да отидеш ето там, нататък да отидеш. А, с гръб. Виж го уреда как да е. Оле, да, за да играе. Ама да играе, виж какво става. И да, ти можеш сега се обърнеш с гръб да гледаш нататък. Тя не начува, ме. Да. Да, тя не начува, ме. Да. Готов. Ай, почваме, да. Готови. Това доста взе да играе, да. Да, между другото. Здравей, аз съм отново Стефан, с мен са моите приятели Дани, Дакта, Гери, сестра и Адаша. И захващаме въпроси, които искаме да те питаме, ако е удобно. Там на пейката има един уред с червена лампичка, ако го докоснеш, почва да пилка. Даже може в момента да ни го покажеш, ако има, ако си с нас. Взима да се обажда. Да, да. Оле, да. Благодарим много. Гери е с слушалките. Каза не. Не? Да. Каза не. Добре. Аз започвам с въпросите, явно и си не махтим, съм в пътвите сме. Така, яхма ли не си имам? Ти хваща всичко предполагам в кадър. Да. Че аз средим по-дълно там не мога много да видя. Така, продължавам с въпросите, които от 9 трябва да задавам, но времето ни спря. Правят. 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 Да, правим естествено. Да, правим естествено точно така. Разбрахме, че си тук. Може ли да спреш да ни даваш знак с уреда с червената лампа? Без въпроси. Защо го правят?
Вярно ли е, че първенците на селото предават оръжията си? Много деца, жени или бебета са избити? Най-вероятно. Мале. Това чули го? Най-вероятно. Цялото клане от Богдановата къща ли е започнало? Добре, колко хора са били извадени от къщата? Това го разбирам се, да. Почнал от Богдановата. Добре. Обезглавени ли са били хора с саби тук? Ако да, може да спреш да даваш знак чрез. Добре. Да. Ето, потвърждение. Благодарим. Убивани ли са били бременни жени? Тумъч. Да. А, имало ли много човешки трупове тук? Ако да, може ли да спреш да ни даваш знак пак с ураз червен това? Също. Значи да. Да, добре. Имало ли е оцелели от клането? Да, то обичко. Не, каза не. А т.е. да е нямало, точно така. Да, мога греш, чакай. И ми навърза с всичко, да. Кой е убил духовният водач на селото? Трендафил Керелов. Невероятно трудно ще ми отговори на този въпрос. Началото. Виж как светна е мафата. Опа. Чакай, че аз малко го заправих. Го закрих. Много къщи ли са изгорени по време на клането? Това е много силна клината. Да. Един път. Много къщи един път. Имало ли? Да. На един път много къщи. Да, бе. А имало ли много изгорени живи деца? Добре, разбрахме, че си тук. Може ли спреш да ни даваш знак чрез червената лампа? На ремонта. Там горе. Нагоре. Чакай, че да. О. Да видят кой има до нас. Нагоре. Вярно ли е, че в църквата са били затворени хора без храна и вода цели 3 дни? Той това го разбирам за да. Така, по-сериозно. Оценявам. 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 Показвай, подходи пак. Тя не то чува. Оценявам. Тя не трябва ни да. Да, тя не чува по принцип, да. Тя не трябва, тя не те чува. Да. През тези дни стрелбата спряла ли е, когато църквата са се били затворили хората? Ако да, може ли да ни спреш? Да спреш да даваш знак с уреда с червената лампа? Добре. Била ли е претъпка на църквата от хора? Някога. Понякога. Добре, всички ли са очаквали своя край? Ние с някой, който е бил на мястото ли разговаряме? Вързани обаче отгоре, но... Понякога. Значи понякога разговаряме с някой, който е бил на място. Много мъчително ли си починал? Да. Вярва. Оле, Юре, да, виж, и виж Ремпода. Оле. Майко, аз... Гледай. Това е брутално просто.
нацелихме място. На 3 май ли баши бозуците проникват двора на църквата? Може би. Човек, колко са навързани просто. Да, супер навързани между другото. А пуснат ли е кошер? Не. Направим му отряда. Да. Вау. А имало ли недостиг на кислород в църквата? Добре, аз предлагам да не мъчим повече от доста въпроси зададохме, пък това е изморяващо, да продължава с тест метода и тук е брутално просто. Ами, не знам, ама какво ще гледаш на видеото или ще правя така? Много набързано се получи. Много набързано, те се страти колко набързано са. Сега последния въпрос, това го отреза. В смисъл, сигурно имаш едно 10 въпроса, които супер набързано ми ги отговорим. Отделно и сурили много неща се съчетаваха. Интересното е, че само мъже са, че мъжки бъдат. Ами... Изобщо женски не. Брутално е, да, да. Добре, кой иска да задава ти въпроси? Ти, Йордан, аз ще ви обясня откъде какво да задавате. Какво така пишете? Активност. Ремпо да показвам, че не. Добре, сега аз да фана да довършим естес метода и викам да е това. Да. Доста силно като за край. Да, имаше доста навързане. Много, много. Бат, Степко, Степко ще отговаря. Степко. Няма. Не, не да чува. Някои от нападателите прониквали ли са от покрива на църквата? Юре, да. Още ли се виждат следите от двежкото клане в църквата? Ето ме. Майките стигали ли са до крайност, за да изхранят ръжбите си? Баши бозуците избиват ли по жесток начин децата? Вау. На кони. Много ли българи са приели исляма? Кръста долу. Вярно ли е, че са отрязани ръцете и краката на мъжете? Събрани да. Ли са? Събрани ли са всички оцелели? Събрани ли са всички оцелели пред църквата? Целият свят ли разбира за баташкото плане? Запалена ли е била църквата Света Неделя? Залегни. Има ли още следи от кръв в нея? Стига, да. Верни ли са историите за вампири и самодиви в селото? Има ли много паранормално активни? Погледни. В батак? Оставяш. Случват ли се странни неща в селото? Почват. Почват. Случват ли странни неща? Почват. Това е добре. Това са ми. Това беше последния. Да, ще си. Огромна ли е енергията тук? Нагоре. Добре. Писнало ли ви от туристи тук? Да. Колко хора сме тук? Спи. А колко хора има в батак? Докусни антената арен пода. Последно. На колко години си?
А тук ли си починал? Да. Сам ли си? Въздух. Не стига. Страхуваш ли се от нас? Да. А ние трябва ли да се страхуваме от теб? Поглед. Може ли да останем тук, с теб? Да. А има ли зли сили тук? Още. Опасно ли е тук? Как се чувстваш? До мен. Притесняваме ли те? Долу. Долу. Човек ли си или нещо друго? Почиват. Почиват. Има ли рай или ад? Долу. Отдолу ли идваш? Да. Искаш да спрем да задавам въпрос? О, край, край. Край, край. Чакай, чакай да го спрем. Това беше прекалено ясно. Долу. Той ни чува. Той си затвори очите. А? Това беше. Това беше. Даката пита, искаш ли да спрем да... Не знам, ама имаш едно като едно като чептене, май не мога да разбера какво. Постоянно едно и също нещо ми получи. Не знам. Аз по едно време направо ма такова. Да, аз то седих, че притръпваш. Ами, защото той повти ми го мозъка и аз не го разбирам кое пък седна в главата направо. Добре се получи. Ми, не знам какво е станало. Да, в момента, в който го пита, искаше я спрем и той веднага каза да. Веднага, веднага, да. Така ли? Да. Да, да, да. Никаква идея, аз много бях и набумчил и за това. Какъв като... е шанса, нали? Това е... Еми... Искаш да спрем, да, това е. Да, виж Юре, да. Явно, че има, да. Добре, спряхме. Може ли вече да ми спираш да ни даваш знак с Юре? Благодарим ти за отделеното време. Както казах и от тебе, да идваме с уважение. Така че... Няма защо да се притесняваш. Аз може да спреш да ни даваш знак с Юре с червената лампа. Аха. Това може да не спре, ама спирам. Ами да, така че колко стана часа, не знам вече един и кусур, така като гледам един и 25, ние решихме да потегляме направо Гери и сестра и към София, пък ние към Пловдив и просто така стеха нещата, че времето е доста динамично. Имахме смето да стана брутален, да. Най-добрият от досега от всички епизоди. Аз малко тук съм... Не знам какво е станало след мен. В смисъл имам предвид... Аз казвам. Е, да, може, явно да. Явно наистина стане доста интересни неща, щом да, като го казва. Аз си мислих, че други епизоди естествено е бил доста така силен. Но без значение, благодарим много на Гери и сестра, че бяха с нас. За нищо, надяваме се да ви е харесало и да, както се казва, спите тази вечер без проблем. Общо взето, те бяха свидетели, че всичко, което правим е напълно автентично и по никакъв начин никога не сме лъгали абонатите и хората, които ни подкрепят. Тоест, вие, нали, последователите ни, които ни подкрепяте. Така че не се отчаявайте, отново казвам, ако не сте спечели гивъвея, пък сте искали, ще направим отново такъв. А Гери и сестра сме решили да ги вземем пак на някой епизод, така че ще ги видите. Както и Даша. Бяхме супер компания, много добре всичко се получи, но просто хората в Батак много недружелюбни бяха, пак да го кажа. И всичко беше доста така с краката малко нагоре, но в крайна сметка успяхме да снимем един доста добър епизод. И точно като за финал на сезон 3, но не се отчаивайте, тъй като ние захващаме сезон 4 с нови уреди, с нови методи, с нови неща и готови за нови страховити приключения. Аз бях Стефан Фонбъстърс, чао и до нови срещи. Ай, фъргай тази цигара. Не, бе, още е цигарата ни му пречка. Най-ново да изгони някой лош дух. Ай. Пускаш? Побиш това е. Някой се изрязал, да. Дака. Коня беше. Дака, ти ли си? Къде си? Давай.
Батак е от тези български градове, изпълнен. Как кажи ми да стане, бе? Това ми шуми повече от радиото, разбираш. Да. Всичко започва от Богдановата къща. На 2 май забравих сценария. Чакай. Да, на 2.